самата кабина, цялата обточена с пердета, с черни лепинки, които водачката въобще няма поглед какво става. И при слизането се хващам за дръжката на вратата, но в този момент тя затваря вратата и ръката ми остава защипана. И в този момент усещам, че тя вече ще тръгва. Това, което ме ужаси, жестоко и още по-силно удари. Тя и се обръща и каза, какво, ма, какво? И отвори вратата и аз слезах вече и се прибрах. Мислих, че всичко ще бъде нормално, но след като отидах в работата, виждам, че ръката започва да ми се подува, да изтръпва от пръстите до рамото горе и отидах на преглед в Пирогов. Направиха ми снимка и се оказа, че съм с две травмички на ръката и ми поставиха шина, за да бъде обездвижена.